Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Очаквано хладно бе днешното утро. Най-студено беше в Драгоман, 0 градуса, а само с градус повече в Кюстендил и в Казанлък. На много места в страната се образуваха и първите есенни слъни. Доста по-топло ще бъде утре сутринта. В по-голямата част от страната минималните температури ще бъдат между 10 и 15 градуса, в София около 8. И утре ще бъде слънчево с максимални температури между 22 и 27 градуса. Вятърът ще е слаб до умерен от северо-запад, който до вечерта навсякъде ще отслабне. Предимно слънчево ще е времето и по Черноморието, ще духа слаб северо-западен вятър. Максималните температури ще са между 22 и 24 градуса, малко по-високи от температурата на морската вода, а вълнението на морето ще е слабо. Чудесно време и за разходка, и за туризъм в планините ще бъде слънчево с умерен северо-западен вятър. Максималните температури и там ще се повишат, и в курортите ще са от 13 градуса на Леко до около 23 градуса в Банско.